И добър вечер, това съм аз, AsusBG. Искам само да съобщя, че VBox 7, макар и за кратко, се върна. И сега ще ви прочета какво точно пише за VBox 7. За да дадем възможност на епохата VBox 7, такава каквато всички я познаваме и обичаме, да се сбогува с подобаващ поклон към своята вярна публика. Считано от 22 януари 2024 за срок от точно един месец връщаме по-старому такова, каквото си беше преди. Като екип обаче искрено вярваме, че бъдещето е на смелите и най-доброто предстои. Ето. Това от VBox 7. На мен ми е мъка, но VBox 7 все пак трябва да се справиме някак. И VBox 7 те са уредили някакви шибани, да имева майката. Простете, извинете, авторски права и... Ама не, Google ги уреди, а не VBox. И така, хайде. Абонирайте се.